Brawl Stars. Да седна на стола и да потъкам малко днеска Brawl Stars. Утре FC Mobile започвам да качвам цяло гейминг. Такова, така че абонирайте се и нека започваме. Сега, Brawl Stars, така. Както виждате, съм 31 000 копии и 677. Така. Тук с 374 печи съм и скоро ще вземем новия броулер. Даже мисля сега да се го взема. Айде, вземам го, давай. Взимаме новия броулер. Именно Мипъл. Така, Мипъл. Добре. Имаме Мипъл. Така, нека да отидем най-долу. Ето така. Между другото стават ми Честър и Санди да ги спечеля. И ще имам всички броулери в играта. Така, днес няма да играем с Мипъл. Днес ще играем с Фанк, защото му купише този скин. И от тук отпитите, ама това беше преди една седмица. И от тогава не съм играл в Brawl Stars. Но сега се завръщам в Brawl Stars и ще играем много мощно в канала ми Brawl Stars. И така. Айде да започваме първо Solo Showdown. Не, днеска ще играем цяло на Solo Showdown. Искам поне в това видео да го дигна на 35 ранг. Фанк 35 ранг и ще играем с някой друг. Ай първо да го дигнем на 35 ранг. Утре очаквайте такова. Утре очаквайте FC Mobile. Защото излизат си модерира. И там ще ви покажа епизод. Там ще ви покажа всичките модерира карти. И така. Нека сега слетим в Brawl Stars. Хайде. Останали са 7 души. То ще го убива. Скочи. Ай, скочи. Убиха ма. Няма нищо. Четвърто място плюс 5 купи, добре. И така. Тук получаваме стар дроп. Нищо не се пада от тези стар дропове. Между другото, аз съм играл по време на кутиите. И много искам да ги върна тези кутии. Според мен
играта е преди 2023 гръмеше. Буквално всички играеха Brawl Stars. А сега може би Fortnite. Играят на Fortnite и сега не знам какво играят хората. Можете да напишете в коментарите вие какво играете. Или така. Айде, пускаме нова игра. Малко ще кемпиме. Няма да кемпиме. Дираме тоя. Бягаме, върчиме се. Айде бе, брат, ко ми стоиш тука? Махай се, махай се. Брат, он ще ме убие. Спаси. Но и аз съм малко болен. Много спокойно. Айде, четвърто място. Добре. Така. Шоудаун, добре. Шоудаун, чо? Не знам. Няма нищо. Второ място. Добре сме. Ще взем нещо добро пасва стар дропове. Другото, дали да се взема Brawl Pass, защото този сезон е на Кенджи Brawl Pass. А вижте ми на кой ранг е Кенджи, 400 грама. И се чуда дали да се го взема. Айде, пускам нова игра. И да го отворим на видео. Това ще е яко. Как отварям сега Brawl Pass. И може да взема някой нов броулер, защото Санди ме е много близко. А знаете ли каква ми е стратегията? Да взема честър. Значи, първо пускам на Санди, за да може честър да ми се пада от стар дропове. И после взимам честър. Не знам дали го разбрахте, но да. Така. То ще ме убие.
Метеорологи ще ме убият, човек. Вой! Четвърто място. Добре, четвърто място. Нали? Да, четвърто място. Пак сме добре. Така. На 11 купи сме от франк 35 сега. Дали ще дойде тук. Яйде, предсказахме бъдещето на Лилишока. Между другото, искате ли да направим такъв клип, предсказваме бъдещето с Лили? Ще я клип. Ако искате клип, искам 2 лайка. И ще има клип. Как предсказваме бъдещето. С Лили. Ще пускам гаджета. И така, ще предсказваме бъдещето. Абе, ще ме разберете. Но 2 лайка. И така. И го пускам клипа. Така. Тук има един примо, дето ще ме убие. Но 4-то място взимаме. Мале, колко квестове имаме. Добре, така. На 3 купи сме. Тече даваме. И се надяваме да запишем едно от 4-то място. И да станем 35 ранг с франк. То обаче бъс е много щупен. Защо бъс е толкова щупен? Окей, 0. Бъс е щупен, човек. Ма не чак толкова щупен, не. Но, окей. Защото има спад в бъзовете. Между другото, в началото бъзовете бяха 10 от 10 играча, които играеха бъз в една игра. 10 от 10. Това беше, може би, най-голямото пресела на бъзова човек. Ама те тогава искаха да тестваха бъза се, а сега го играят. Не тя купи.
Не чисто много. Така. Още един да, моля, плиз. Още един, плиз. Моля ви се. Моля ви се. Айде, четвърто място, трето даже. Тъй, че много сме добре. И изпълнихме 3 квеста. Много добре. Така. И станахме 37 700 купи. Това е много добре, човек. Нищо не се прави, че е стар дробове, човек. Нищо не се прави. Ама и няма се прави. Айде да правим още най-кара. Айде с мол. Айде с мол. Да направим още най-кара. Това ще е последна междукото за видеото. Това видеото стана 17 минути. Маля ми, като мога много щупен. Ама не игра толкова често. Защо бе? Що не мога да стрелям? Няма нищо. Бате, сериозно не се набоя. Мето шамар. Добре. Това ще бъде видеото, хора. Ако искате още видеа на Brawl Stars, като цяло още видеа, смажете лайк. Наистина, така ми помагате супер много и ми помагате да правя все още такива видеа от мене. Чао!